30 ноември 1945 година ще остане паметен за нашия народ. Този ден бе двоен празник. 28 години от Великата октомврийска революция и посрещането на великия син на България Георги Димитров на родина след 22 годишно изгнанничество. Цяла София, не, цяла България тържествува. Великите постижения на Съветския съюз за по-малко от 30 години съставляват ценен принос за цивилизацията на цялото човечество. Идеите на Октомврийската революция превърнаха руския народ от крепостнически в най-културния с нови идеи, нов вид, нова политическа култура. Навсякъде, където и да съм бил, каквото и да съм работил, аз съм мислил винаги за щастието на народ. Отечествения фронт спаси България от страшна катастрофа, но тази политическа групировка не е по силите на една само партия, колко героична да е тя. Решаваща помощ за съветска армия, където социалистското въстание откри пътя за построяването на социализма. Съчетанието на народа въстание на 9 септември 1944 година с победоносното шествие на съветската армия на Балканите не само осигури победата на въстанието, но и му придаде голема сила и размах. Надминното течение на две десетилетия на омраза против фашизма и решимостното мястомачи за разправа с него издвиждаха неудържимо и понякога с един замах фашизмите на Българската комунистическа партия, Министерския съвет на Народната република България и Националния съвет на Отечествения фронт с най-голяма скръб известяват на партията и на всички трудещи се в нашата страна, че на 2 юли в 8 часа и 35 минути почина в Москва след продължително и тежко боледуване главният секретар на Централния комитет, вождът и учителят на нашата партия и на целия български народ, великият син на нашата страна, другаря Георги Димитров. Георги Димитров умира в санаториум край Москва, където е лекуван в продължение на 4 месеца. Саркофагът носят към влака, който се отправя към столицата на България, София. Ден след смъртта на Димитров, на 3 юли, Министерският съвет взима решение тялото му да бъде балсамирано в Москва и поставено в мавзолей в България. Има разминавания в сведенията за това как е протекло проектирането и строителството. Общото във версиите е, че сградата е почти изцяло готова до 10 юли и че е дело на архитект Георги Овчаров. Мавзолеят става място за поклонение, включене в държавния протокол за полагане на венци от чуждестранни делегации. И така до промените, след които тялото на вожда е извадено и погребано. А няколко години по-късно, през август 1999-та, под ръководството на тогавашния вице-премиер Евгений Бакърджиев, мавзолеят е разрушен. Събаряне, което отнема същото време нужно за строежа му – около седмица.